Здравейте хора, аз съм Гун и днес ще играя H1Z1, която е зомби survival игра. Струва 20 евро в Steam, но ако не ви се дадат пари, може да изчакате да излезе бета и да се изтеглите безплатно, но за сега е Early Access Alpha и затова се плаща. Играта е много забавна и препоръчваме, ако обичате зомбита, зомби survival игри. И в момента ще играя Battle Royale. Значи има два варианта. Може да играете в сървъри, в които, нали, в повечето случаи всичко е лутнато. Но ако ще играете с приятели, предполагам, че там е по-добро място, но може да играете Battle Royale, където ви спуска с още 150 човека, мисля, че ще бяха толкова, на чисто нов терен, в който нищо не е лутнато и целта е да остане един жив човек. И сега ще поиграем малко. Добре, тук сме. Сега трябва да намерим... Спешно трябва да намерим оръжия. И евентуално да не се доверявам на никой. Така. Сега. Намалил съм се рендър дистанса, за да се увелича фреймрейта. Ето вече, виждам. Така, сега тук ще се приземим. Само това да не е място за кое... Да, не е това. Така. Тук ще бъде касапница. Давай. Бързо, караваните трябва да бъдат... Сега. Ще трябва да предупредя това, че не искам го убивам, защото... Намирайки... тиммейтове. Така. Това е добре. Аре де. Така. Шит. Това не трябваше да го правя, обаче понякога се бъгва помпата. Така. Играта е гличава, защото е във Early. Shit. Early Alpha. Така. Мисля, че това не е лош старт. Това. Така. Имаме амуниции. Само AR не трябва, това е според мен най-доброто оръжие. В играта поне. Така, ето го. Йой! Опа. Йо, friendly, mate! Damn! Мамка му. Добре, втори опит. Давай! Сега. Предния път никак не беше успешно, обаче по грешка цъкнах М и се отворих мапа. И в следващия момент той ме застреля. Така, сега къде съм? Шит, това не е добре. Добре, виждам каравани. Сега дали в града или да лутна караваните. Добре, ай, отиваме там. Тук поне няма никой според мене. По-добре е така. Макар че рискувам да не взема нищо. Така, сега... Шит! Сериозно ли бе? Не! О, добре. Нещо. Така. Това някой път може да не спаси, това го вземам. Дропвам ги тия букуци. Ще взема следващата за всеки случай, т.е. другата за всеки случай. Така, раница добре. Пак ли се глична, бе? Мамка. Така. Ще дропнем едната. Добре. Ще презаредим. Сега. Тръгвам към града. Тоест към... То не е град, към къщите да ги лутна. И там със сигурност ще има някой. Добре, сега отиваме на first person. Да мога да се целя, добре.
Така, това е добре. Това не ми трябва. Това е. Още някой идва. Отново. Отново! О, не мога да се целя в тази игра. Трети опит. Искам да убия поне един човек. Искам да убия поне един човек. О, боже, предния път не му фарам как умрях. Просто трябваше да си изчакам в кенефа. Така. Каравани. О, същото място. Същото място. Прекрасно. Сега ще умрем пак. Тоест ще умра. Yo, I'm friendly, mate. Don't kill me. Помпата. И сега ще се скрия в каравант. Докато... Yo, friendly. Така. Вече всичко е лутнато. Шит! Виждам ги. Какво става, бе? Какво става, бе? Така. Малко. Така. Тук вече всичко е лутнато. Така. Сега. Вау. Аре да... О! Защо е толкова шумно, бе? Сега почти съм сигурен, че някой е наоколо. Видях го. Видях го. Това не може е истина. Това не може е истина. И така, предния опит, който пак ще умра. Искам да убия поне един човек. О, шит, как 80 човека останаха? О, шит, пак на лошо място. Не в гората! Не в гората! Не! Не искам да се спалвам в гората. Добре, две каравани. Ще работа.
Ще ги лутнем набързо. Айде. Дай. Само да няма някой друг. Дай. Сериозно ли няма нищо, е? О, добре, има нещо. Пищак. Муниции. Аре, бе. О, не, сега тук ако няма нищо. Шит, има. Така, каска. Дропваме ги тия букуци. Вземем мачетето за всеки случай, може би ще умра. Тоест, може би мунициите ми ще свършат. Така, сега ме радва. Аре, бе. Добре, много лошо положение сме. Shit! Сега на къде? Сега съм на F6. F6. Така. Там още каравани, сега ще ги лутнем. О, shit, кола! Yo, friendly! Yo, can you pick me up? Добре, очевидно сега ще стане сериозно. А не, няма да лутват караваните. Ей, shit, бе. Какво виждам? Ей, Арли! Yes! Shit! Ще чувам някой. Лъктив няма да вземам. Сета. Така насам. Опа! Това тук е същото място, на което бях убит един път. Сега тук ще сме внимателни. Ще се опитам да лутна къщичките. И вече като маркнат къде ще бъде спусната гъста, ще бягам към сейф зоната. Така. Шит, вътре има някой. О! Шит, къде е това, бе? Умри, бе, копеле!
ли не го убих, бе? What the fuck? Стреля по мене. Умри! Не! Фак! Къде? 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 О, фак! Умре! Последни стрел. Това е. Свърши. Добре, умряхме. Отвори се! О, майко! О, боже! Видях го. Умре, бе, кобеле! Кога ще... Умреш, бе, аре, умри, бе.